се очертава, заговори се, че може да имаме правителство до края на следващата седмица и се очертава една коалиция ГЕРБ, реформаторите, почти сигурно и патриотите, а защо не и АБВ. Смятате ли, че една такава коалиция е перспективна? Здрави ли са нейните корени, идейните основи? Сега първо с позитивите започваме. Безспорно тя ще бъде свободна от мълчаливата парламентарна подкрепа на ДПС. Защо да бъде свободна? Защото ще има самостоятелно мнозинство, без постоянно да разчита на гласовете. Няма да е зависима, но ще бъде подкрепена. Това е друго все пак. Да. Съвсем друго е. Няма да бъде правителство на мълцинството. Да. Това е доста вероятно да подтикне такава коалиция, дори към експлоатиране на анти-ДПС риторика и в техни документи на тези формации се виждат и признаци за подготвяне на кампания, която бих нарекал чистка срещу кадри на ДПС навсякъде. И в съдебната система, и в администрацията, дори в частния сектор. Както винаги става с такива кампании, ще бъдат засегнати най-незначителните чиновници, ако такава изобщо се проведе, и ще изпусне пара и ще се забрави. Но така или иначе това ще циментира временно такава коалиция. Има изрично такова искане от страна на Патриотичния фронт. Да, ако то бъде прието и ако те го искат чак толкова много. Смятате ли, че едно правителство, което те биха образували, има основанията да бъде наричано реформаторско, както виждам, за това, че участват реформаторите само, но ще бъде и то реформаторско по дух. Въобще едно правителство, което се опира все пак на сравнително малка част от населението, пък от гласуващите, имащи право да гласуват, би ли могло да осъществи някакви реални реформи? Първо зависи как се дефинират реформи, тъй като има диаметрално противоположни разбирания какво е нужно на страната. Говоря за реформи, които се съкращават работни места. Всички реформи, дори, т.е. няма такава реформа, която да няма някакви луфтове и странични поражения, както се казва. Но това е много дълга тема. Основният философски въпрос, който върви в страната ни от доста време е кое е първично, кокошката или яйцето. Дали трябва да се стимулира покупателната способност и тя да даде доверие на инвеститорите в вътрешния пазар, тъй като ние сме почти в депресия и цяла Европа в депресия и всъщност и в Европа се предлагат директно стимулиране на производството и на покупателната способност. Това е залегнало и в програмата новата програма на... Тоест ние ще имаме ли дясно управление, нали? Това е въпрос. Но голямата коалиция, която сега всъщност управлява Еврокомисията, отчасти залага и на тази философия, че трябва да се стимулира и покупателната способност и производството пряко с държавни средства. Затова са заделени 600 милиарда в програмата на Юнкер. Но тук това нарушава местния догматизъм, така че трудно можем да чуем и обикновено биват наричани левичарски тези идеи и си оставаме в рамките на доктрината за малката пица на Дянков. Т.е. че доходите трябва да следват производителността на труда и общо взето държавата по никакъв начин да не се намесва. Само че проблема е не толкова производителността, а обема на производството. Нашето производство се свива, това, което е за вътрешния пазар, и затова няма нужда и да наема нови работници, затова и покупателната способност пада, от това на свой ред се връща обратно,
като недоверие на инвеститорите. Те заради това не желаят да инвестират. На времето Александър Йорданов, когато в СДС за пръв път спечели изборите, каза с малко, но завинаги, не стана завинаги. Този път обаче аз съм убеден, че се водеше една съзнателна кампания за неглижиране на БСП, за така изтикването и маргинализирането и бих казал, независимо, че Бойко Борисов изказа съжаление. И така създава се самочувствие, че от тук нататък вече България ще се развива ще се ръководи само от десни партии и тази коалиция, която сега се създава, има дългосрочна перспектива. Има ли такива шансове? Всъщност най-краткосрочни се оказват тези претенциите. Тези, които мислят, че ще векуват, и в случая с Александър Йорданов го потвърждава. Тогава едно правителство на малцинството изкара, дори не изкара една година. Това на Филип Димитров. Тогава отново се разчиташе на мълчаливата подкрепа на ДПС, което обаче при първите сериозни неудачи я оттегли. Но сега дори очудващо, че Реформаторския блок очевидно е запазил нещо от генома на ранното СДС. Най-малкото бих коментирал това, че се бъркат, както при всички революционери, са склонни да бъркат дългосрочното и краткосрочното. В момента се предлагат едни големи десни, радикално десни реформи и се привиждат такива, като решение на много опасния проблем за, примерно, КТБ. Но всъщност десното решение на КТБ е да бъде изоставен изцяло, да държавата не се намесва и нещата да си вървят по закона за фалитите на банките, но това може да дръпне цялата банкова система, тъй като ще убие доверието на вложителите и хората ще почнат да теглят и от другите банки. Може би не панически, но условия за паника ще бъдат създадени. И много други примери могат да се дадат в тази посока. Всъщност тогава, ако се върнем пак, революционерите обещаваха през пролетта на 1992 година, че ще разбият пеки за сета и пръкналите се нови фермери още на есен ще решат продоволствения проблем и ще залеят тезгяхите на пазарите с изобилна продукция. То нито се реши генерално. Хем фактически беше декапитализирано земеделието, бяха разбити организации, които можеха да се приватизират или чрез акционерна собственост. Изгубиха се външни пазари, а след това и вътрешния пазар се изгуби. А от друга страна есента беше пак същата главария, което доведе до падането на правителство на Филип Димитров. Добре, ако пак допуснем, че правителство не бъде създадено, има такава вероятност, какво биха означавали нови избори за страната? То е ясно какво, поне според мене. Значи, това ще бъдат четвъртите избори в този период на кризи. На всичките тези избори ГЕРБ получава около 30%. Същевременно активността намалява. Тоест се раждат парламенти, които представляват все по-малко хора. Коалицията, която може да стъпи върху тях, не може да има по-голямо доверие, отколкото самия парламент. По дефиниция трябва да е по-малко. Тъй като още по-малък сегмент ще се чувстват представени. И сега ние още какво ще стане? Мисля, че ще се възпроизведе сегашното съотношение с малки корекции при малките партии. Възможно и БСП да загуби още заради може да отпаднат за малките. Заради авторитета
заради репутацията на паднала, на загубила партия. Това все още ще бъде свежа тази репутация, няма да успее да набере актив като нова опозиция. Могат да сега. Мисля, че най-здравия принцип, когато се гадае, защото това е гадаене, е да се запитаме, след като има такова недоверие към статуквото, кой ще представи това недоверие? И от гледна точка на пиара, и от гледна точка на обичайната политология, т.е. политологическата практика, може да се каже, че това ще бъдат новите лица, новите партии. Кои са те? В този парламент те са Патриотичния фронт. Отчасти така по-свеж имидж има и Реформаторския блок, тъй като в него има двете лица между лидерите, които са слабо познати. АБВ и Цензура. Където пак нещата, трудно ми даже да ги наречем нова партия. Да. Лицата са много добре познати. Точно така. И цензурата. България без цензура на господин Бареков. Всички те имат нисък таван, тъй като играят в ограничено поле. Националистите, те се знаят, те са около 15%. Най-много могат да вземат нещо от Атака, за сметка на Атака. Реформаторите всъщност си върнаха една малка част от старите десни избиратели, които бяха мигрирали към НДСВ, след това към ГЕРБ. Всъщност те сега взеха по-малко гласове, отколкото съставните им части взеха миналата година на парламентарните избори. Така че мисля, че те имат силно хипертрофирана представа за своите възможности, но би следвало да се очаква да отидат малко нагоре. Да. Малко нагоре. Т.е. Патриотичния фронт, сравнително непознат на националната сцена е Валери Симеонов, също могат да отидат нагоре, но някои ще изпаднат, ББЦ има очевиден лидерски проблем, иначе тавана е доста висок, тъй като това са недоволните, забравените хора, към които се таргетира, но имат сериозен лидерски проблем, който вече не остава тайна почти за никого в страната. И сега какво ще се получи, ако това стане? Тези гласове, които не се реализират при едни, ще отидат при други малки партии. Да. Ще има лека модификация нагоре. ГЕРБ пак ще е с 30%. Пропускате и това, че вероятно ще гласуват още по-малко хора. Да, и още нещо пропускам, че всъщност още на евроизборите, като се преизчисляваха в вид на мандати процентите, ГЕРБ получаваха 83 мандата, ако веднага се направят парламентарните. Сега получи 84. Да. Практически същото. Нали? Така че би било много глупаво и изобщо би било и саморазобличение на политически елит. Това, че като човек, който не знае какво прави, той просто прави това, което може. Той нервничи, прави излишни неща. Просто изборите в момента са, не могат да получат мандат, защото обществените нагласи не са и определени дебати не са проведени в обществото. Разбира. Добре. Благодаря ви.